Ще като някакви японски нинджи. Планината е здраве. Много е хубаво. Да, Като сте млади, изпитайте. После има внуци, има стари баби да се гледат. Весело и приятно. Няма, спирай да снимаш. Без камерите. Как сме? Щях да си забравя свичера, той е вътре. Ще снимам. Аре, аз на лента, ти с такова, Ани с големия фото. Парад, така че не се оцелили. И накрая ще направим едно цяло ще е много яко. клипче, мипче. Ние снимаме. Най-разговорливият ми приятел. Той никога не си затваря устата. Чакай, ела. Нищо не виждам. Разбира се, но само с рибките, които хората слагат селфи. Не мога да питаеш на да аз не знам да си изличам това. Разберем кой става. Крещиш като някакви японски нинджи. Ус. Реклама. Ох, това трябваше да си. Отиви при брат телефона. Няма нищо. Свирна. Айде, наказвайте си последно.
знам дали е последно, защото неделче има още. Е, да, ама това поне ще ни държи догоре със сигурност. Сега, това. Свърши ли бе? Не, ще снимаш. Свърши ли бе? Не, още снима. Айде, че не чакат тези достанци. Аз не съм с тях. Ще се опитам да се кача, бе, булка, бе. Искаме и ние да сме така. Да. Това е. Така че... До 90. То времето е относително, вие нали знаете? 72, гледам моите приятели. Не са приятели. Не са приятели. Стефан Данилов, Веждичката, тия уния. Гледаш, че вече набори са, май си отиват, не ги биват. Що да правиш? Стефан за него. Просто работа... Защо той млад, 74 години. Работа дет не ги бива в нея. Планината е здраве. Много е хубаво. Да, затова поне до 90, защото иначе няма смисъл. Ето нищо няма смисъл. Колкото толкова. Ще ядем в колата. Докато сте млади, скитайте. Така е. После има внуци, има стари баби да се гледат. Весело и приятно. Чао! Приятна разходка. Супер си ти сандвичи. Ай, много са вкусни ти сандвичи. Изядохте ли ги? Да. Но той Виктор почна още като пътувахме насам. Има солети, има вафъл, има сливки. А бао нищо не му остава за... Вие толкова ще ми направите. Няма, спирай да снимаш. Без камерите. Имаме сапун, нали?
има шанс да те тя. Това си да стана два нога, като не те не поста. Какъв е живота? Да, не ще стана с толкова. Културни хора. Само те са пияни, ама те в момента според мен не са да кръват баш сега. Абе, докато се преоблича, не, според мен не са културни хора по принцип. Бямдетата се надуите. Надничиха. Надничиха и говориха. Тя Мария после ми каза, Мария отише да й каже, че я гледат. Що ми каза това? Не съм чул. Те тук някакви пияни алигени баби. Да, без проблемите с пияни. Новия хижар. Къде сме, новия хижар? Тук сме, кай? Как сме? Сготвено ли ни е? Само готвиме. Само готвено. Престо баткове, само. От колко години вече сте тук? 5-16. Вече брана, няма тук кой да оформи. Няма. Това е пускам. На тази пара толкова. В туалетната ли ще? Айде, отиваме.